6375 лева е сумата, събрана на пролетния благотворителен бал, който се проведе на 29 май в Бургас. Негови организатори са общинските съветници от НФСБ Боян Дяков и Валерий Ангелов. Нека не забравяме, че тези малки човеци са всъщност нашето бъдеще. Под мотото «Заедно за децата на Бургас» благотворителната вечер бе посветена на най-малките – новородените бебета, които имат спешна нужда от медицинско обгрижване. Събраните средства ще отидат за подпомагане на закупуването на реанимационна линейка за бебета за нуждите на неонатологичното отделение на УМБАЛ Бургас. Това, че сумата, която събрахме, наистина ни очуди и ни удовлетворява, тъй като не е малка, това са над 6 000 лева. Пари, които събрахме за по-малко от час и половина с този благотворителен бал, на който присъстват доста хора, на който имаше дори благотворителен търг. Така че да, съм доволен от сумата, която събрахме в помощ на децата на Бургас, на Бургаска област, в помощ на неонатологичното отделение към УМБАЛ Бургас. Надявам се, че това ще бъде достатъчно добра финансова инжекция, така да го наречем, за да бъде финала на това и този реанимобил най-накрая да бъде закупен. Благодарен съм на абсолютно всички гости, приятели, всички, които дойдоха, дадаха своята лепта, за да може това да се случи. В рамките на събитието се проведе и благотворителен търг на картини на известни бургаски художници. Две от платната отидоха при лидера на НФСБ Валери Симеонов. Закупуването на реанимобил или линейка, специализирана за такива деца, е много важно, защото няма такава, както всички разбрахме. Има само една в България, тя е в София. Това е чест за Бургас. Надявам се с тази благотворителна вечер да допренесем за по-бързо събиране на парите. Те не са малко. Но все пак това е един жест. Аз благодаря на общинските съветници от НФСБ, които са организаторите. На Боян Дяков, на Валерия Ангелов. За тази безкористна организация, която те вече няколко пъти извършват така, нали, такива мероприятия, подготвят и ги провеждат. Така че важното тук е хуманният мотив. От името на болницата, завеждащият отделението по неонатология доктор Стиляна Томова подари на организаторите календар с снимки на недоносени бебета, преминали през болницата и успешно поели пътя в живота като здрави деца.